Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Вау! Аз съм качил второ видео. Колко странно. Но това не е нищо. Ще се постарая, докато кача този клип, който снимам в момента, да съм качил и трети TikTok. Така че ако желаете, ей тук някъде трябва да имате бутон за следване, може да го натиснете и да очаквате, когато кача третия клип. Или евентуално, ако съм го качил, да очаквате четвърти. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGRITOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. А сега, да започваме! Миличка, прибрах се! Не мислиш ли, че закъсняваш малко, не е ли късно? Айде! Имаше много големи задръствания и аз затова закъснях, обаче съм ти взел от любимите кейчета, нали ми писа? О, наистина ли, мали милички, ами аз съм наистина голяма късветлика, благодаря ти! Ах, как се радвам наистина, че не си ядосана, помислих, че затова, че съм закъснял, просто ще бъдеш ядосана, обаче като донеса. Какво? Тази схрустка всичко. Къде ми е втората кутия, носиш ли ми я? Опа, това забравил. Втора кутия? Не си взел две кутии или? О боже, това е забавно, защото в съобщението казах да вземеш две кутии. Наистина си помислих, че се базикаш просто като ми написа две кутии, човек, къде я знам, смисъл, откъде я знам, че можеш да изядеш две кутии. Бягай! Бягай! Миличка, миличка, моля се кажи нещо, кажи. Как през различните години се изкачват стълби. На две. Окей. Четири. И сега вече. Да. Нещо подобно щях да кажа. Ихи. 25 нормално и сега става все по-бавно. О, на 50 по парапета. Давай, давай. На 70. Вау, ама той на 70 си стар, честно казано. Много стар. Отказа се. Какво правят тези? Искат да задушат детето ли? Май се опитва да го събудят. Франческа. Dude, that's bad. Hey, it's me, heavy sleeper. Няма Франческа. Ставане. Браво. Франческа. Франческа, ставай, бе. Hey. Айде, потъна. Франческа, come on, let's go. Директно навдига, я така, браво, браво. Good morning. Точно така. Мале. Go to school, Francesca. You're late for school. Не знае на кой свят се намира. Come on, you're late for school. Let's go, come on. Бау. Уха. Стана. И пак си легна. Аз когато ставах за даскал, бях като войник. Дори не се нуждаях от аларма, защото до такава степен бях свикнал с това кога трябва да ставам и... Директно си поглеждах телефона колко е часа и бау, ставам от леглото и почвам да се оправям. Защото колкото по-дълго си позволявам да се излежавам, толкова повече започва да ме мързи. Затова рязкото ставане ми е най-добре. Кокошка на каишка, сериозно! Най-необикновеният домашен любимец, който съм виждал. Вау! What? Това е мега яко! Искам аз да го направя. Да, ма навън е студено и няма как сега. Тъжно. Какъв е тоя? Long neck, that's the last spaghetti tower in the world, bro! Вау! We got it! Това е много гадно. А, така, дай, прави вятър. Ау! Браво! Добри кадри станаха. Идеална фотосесия.
Когато използваш сестра си за моб. Ей, това му се вика лигава работа. Изобщо как е позволила да го направят? Знам, че жените много си пазят косите, а да се използва за такава глупост... Окей. Я. Паяк. Да видим. А така, броня всичко закачи. Браво, те ще сипят клад. Българска работа. Какво можеш да ми предложиш в една връзка? Ами, нервна криза без пари, че е главоболие, бръчки, косопат. Леле, майко. Какво можеш да ми предложиш в една връзка? Много мразя такива неща да гледам. Плюс такива животни. Защо изобщо имаш такъв домашен любимец, бе? Вземи си кученце! От едната страна го свали, а от другата... Абе, вижте го! Добре, че не извънземно! Скрита стая. В 2:50 през нощта. Това трябва да бъде... кратък страшен филм или нещо подобно. Обаче е плашещо. Точно под нейната стая ли е това? What the? Само не разбрах накрая, той беше ли я хванал, не я ли беше хванал тя, защо беше долу? Нормалните хора. Да. Психопати. Даже с два чифта чорапи. Леле майко. Аз с чорапи не мога да спя. Ще ви кажа нещо интересно при мен. Ако сега си легна ето така с дрехите и не е вечер, мога да заспя. Обаче тръгна ли да спя, когато е късно вечер и съм с чорапи или дори с тениска, не мога да заспя. Просто ужас. Или си свалям всичко, или не мога да заспя. Е, не точно всичко да има, да. Добре. От 10 минути скролвам в приложението и нищо интересно не ми излиза, затова влизам в сайта. Аз съм вампир. Леле майко. Между другото, покрай всичко това, дето правя, много трудно издържам да седя повече от 1 часа. Просто цялото ми ежедневие от сутринта до вечерта е пълно и всеки ден си лягам пребит. Мамо, не ми са мамо. Не си ли мамо. Ама е ласт мене мамо. Но тут каза, че да го вадим. Леле майко. А защо това момиче изглеждаше толкова ниско, лад? Зорите, които са ангели, дяволи, я да видим! Аз съм ангелче! И останалите дяволчета. Може да напишете долу в коментарите ви от коя страна сте. Тате, Кавди, как си? Ох, майко. Чао. Ох, да, много обичам, когато някой по-възрастен използва телефона и не може да оцели бутоните и въпреки, че вижда, че го е сбъркал, просто го изпраща, защото не му се занимава да го поправи или не знае как. Браво! Заминаха чувалите! Са, ако не се скъсат, ще бъде цяло чудо. Опа, един я се скъса! Ай, трябва да си го хапнеш ли? Добре, хвана го. Браво. Чакай. Спирам да труша, докато не мина това. Защо ме има мен?
Значи тук сега с лека газ. Паднах, бе! Спирам да туша, докато не мина това. Добре! Това нещо има 1500 лайка. Другото, клавиатурата, която чупих, е в кутията си. И ако желаете да направя втори епизод с нея, как си тренирам боксовите умения или по-скоро тряскането, напишете в коментарите. О, изненада! Това ще ви хареса. Окей, може и да ни хареса. Ами хора, до тук ще приключвам днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!